Сега ще ядем най-бруталните десерти в Дубай. Първо започваме в Чокомелт с един от най-известните им десерти – Break Me. Уникално. След това продължаваме в Паркърс с емблематичната торта от филма Матилда, в която Брус Бог Тротър е принуден да изяде огромно парче плътна и сочна шоколадова торта като наказание. Тази сцена прави тортата символ на изключително вкусно и предизвикателно лакомство, запомнена в поп културата. You will not leave this platform until you have consumed the entire confection. Това е толкова сладко. След това продължаваме пак в Чокомелт с Baby Dynamite, който